Ще се постарая и аз тази вечер да дам така достатъчно интересна информация, така че да има възможност всеки да вземе по нещо от тази среща със себе си. Това ли ще ни е първия слайд? И така, значи всички така или иначе се мъчаме да бъдем по някакъв начин здрави, да се чувстваме добре, да изглеждаме добре, колкото се може по-млади. Естествено, знаем, че за това огромен фактор има генетиката, която всеки един е наследил от предшествениците си, екологията, която неминуемо тя ни влияе по някакъв начин. Медицината, доколко можем да и се доверяваме на нея, напоследък така има един отдръп отдръпване от медицината, но не можем да ни я признаем, особено в случаите на спешната помощ, там където става въпрос за животоспасяване. И най-интересното е, че факторите, които влияят на нашето здраве, психическо, емоционално, физическо, всъщност си ги определяме ние самите с начина на живот, който водиме. Това е основният фактор, най-така големия. Какво, с какво се храниме, как се храниме, физическата ни активност, какви са ни циркадните ритми, нали, начина на кога се лягаме, кога ставаме а, и така нататък. Всичко това оказва огромно влияние върху нашето здраве. Аз се да преминем нататък. Щом сте тук на тази среща, в известен аспект ви е провървяло или просто вече сте решили да поемете осъзнато по житейския си път. Не знам дали сте забелязали, че напоследък вкусовете в плодовете, зеленчуците, които консумираме, са съвсем различни. Дали помните вкуса на ам, тези продукти, които консумирахме от градината на баба? Отиваш директно, късаш, колко вкусни бяха краставиците, например, въобще не им трябваха вкусителни подправки, доматите също, плодовете за тях да не говориме. Напоследък всичко това някак се намалява. Дори ако ти завържат очите, може и да не разбереш какво консумираш. Това се дължи на загубата на витамини и минерали в растенията. Ако погледнете тази табличка, можем да свериме от 1985, предполагам, че повечето от вас имат опит от тази година, до днешно време, в какви проценти са намалели съдържанията на витамини и микроелементи в плодовете и зеленчуците. Разбирайки го това, повечето от хората се докоснаха до така наречените хранителни добавки. Но при хранителните добавки, това, което беше много на мода и все още бих казала, че е на мода, все пак трябва това да бъде добавено към основната храна и се приема по време на хранене и минава през стомашно-чревния тракт. А в стомашно-чревния тракт, знаете, там се случват, нали, основи, киселини се изпускат от организма, за да може да бъдат преработени, нали, макронутриентите до ниво на микронутриенти. Там освояването е някъде към 10%. Хубавото е, че на храната, за която тази вечер ще си говорим и която промени живота на много хора по света вече, тя дава по 10. Тоест, тук вече имаме умножение. И как това се постига, ще разберете в процеса на срещата. Първото, върху което трябва да наблегнем, е, че тук ингредиентите, които са извлечени от растенията, са в много малки нано пропорции. Като за сравнение мога да ви дам, че ако примерно сравниме, нали,
съотношението на нанометър към метър, това е все едно да сравняваме монета с земното кълбо. В такива малки пропорции вече веществата могат да влязат в нашите клетки. Те са готови да пропуснат всички тези микронутриенти. А, точно в клетките ни и в междуклетъчното пространство, това е светът на малкото, на микрото, на наното. Микро даже е вече много голямо за този свят, затова ще го наричаме с името нано. Всичко останало е в света на голямото, т.е. изяждаме ябълката, тя се влиза в стомаха, нали, през хранопровода, там започват, още в устата започват едни ферменти да се отделят, в стомаха също, за да може, докато достигне, нали, през 12-пръстника до тънките черва, оттам вече да бъде смукнато и абсорбирано и поднесено вече чрез кръвотока до клетката, където вече трябва да изпълнят тези микронутриенти своята функция. Да дадат енергия или да дадат градивен материал. Организма знае всичко това как да го прави, но интересното е, че тук вече се намесва и науката, взимайки най-доброто от природата, за да ни го поднесе. Идеята е била как да бъдат извлечени точно само полезните вещества от растенията. Всяко растение съдържа и антинутриенти. Съдържа ги, за да може да се предпази с тях. Например, семената имат едно специално вещество фитин, което нали, когато те попаднат в стомаха, този фитин не им позволява те да се разградат и по този начин те, излизайки след това от нашия организъм, попадат отново в природата и могат да се възпроизведат. Това е само един като пример. Нали. Тези антинутриенти тук в нашите продукти отсъстват благодарение на технологията. Технологията позволява да бъдат извлечени само полезните вещества в този миниатюрен вид. Заредени са с отрицателни иони. За тях след мъничко ще ви разкажа колко много са важни. И е добавена и глюкоза и фруктоза заради кристалната решетка на захарта. Защото захарта е тази, която може да приема, съхранява и предава информацията. И да не се притеснявате, като заговорихме за захара, в една кутийка има някъде около една чайна лъжичка и може и две да са захар. А вие една кутийка на ден едва ли ще измучите. Може би чая и кафето си го пиете с повече захар. Как започва работата на нашите дръжета? Приема е сублингвален, т.е. слагаме ги под езика. Това е най-бързият начин те да достигнат до клетката, буквално за секунди. Чрез лигавицата. Това е наистина най-бързият начин. Отрицателните иони, които съдържат дръжетата, те помагат да бъде балансирана всяка една болна клетка и им помага да бъдат насочени. Болната клетка, тя е положително заредена, защото там липсват отрицателните иони, които са около ядрото на клетката. И тя става положителна, плюсова, разбалансирана. Може да видите дори на слайда как изглежда болната клетка. Това са изродени клетки. Но хубавото е, че преди да са превърнали в страшни клетки, можем да ги балансираме именно чрез тази храна. Поставяйки дръжето под езика, то вече влиза в нашата кръвоносна система през лигавицата и минуса по законите на физиката се привлича от плюса. Така той има насочено действие и отива точно там, където е болната и разбалансирана клетка. Върху какво въздействат отрицателните иони? Ами всъщност те поправят всичко в нашия организъм. Около нас наистина има много плюс. В целият този електромагнитен свят, който ние не се замисляме и как ни влияе, но той наистина ни влияе. Не го виждаме, но ако поставим, има си уреди, които могат да замерват и да видим, нали, как всичко това тогава го осъзнаваме как ни влияе негативно върху тялото.
И малко по малко, като добавим и стреса, като добавим и обездвижването и започват проблемите в нашия организъм. И точно отрицателните иони се справят с всичко това, всъщност балансирайки самата клетка. Уравновесяват нашия организъм. Къде можем да ги намерим? Ами, освен в гори и водопади, но тук искам да се замислите колко често излизате сред природата. Колко пъти в годината ходите на море. Аз живея на морето, на брега на морето живея и искам да ви кажа, че сигурно за цяло лято, ако се иска по 5 пъти в морето, бих се радвала. По селата, естествено, е по-не толкова намагнетизирано и по-заредено с тези отрицателни иони. По парковите, местата, където са чисти от антени, виждате в градските жилища, особено ако живеем и на високите етажи, там почти нямаме такива иони. И наистина ние трябва по някакъв начин да балансираме това в нашия организъм. Хубавата новина е, че вече до нас са дошли тези дръжета. Другото, върху което работят, е, че те работят върху физическото, емоционалното и информационното ни тяло. Работят върху балансирането на киселинно-алкалния ни баланс. По принцип, тялото ни само се справя с това. В момента, в който ние хапнем един бомбон, примерно да кажем, моментално влизаме в киселата среда, където са болестите. Или се разгневиме, ядосаме на нещо, или се притесниме. Ние вече влизаме в киселеността. Но нашето тяло си има механизъм защитен, моментално неутрализира всичко това, защото това е смърт, когато тръгнем към киселеността. Но, за съжаление, то хаби изключително много енергия, за да може да неутрализира. Затова е хубаво да се стремиме да се храниме здравословно, да спортуваме, за да може да раздвижваме лимфата, кръвоносната ни система, да се движат мускулите и да внимаваме каква вода пиеме, с какви хора общуваме, какво работиме и така нататък. Ако всичко това не можем да го изпълним и се някъде ни куца, на помощ вече ни идват наистина дръжетата. А, Те съдържат достатъчно аминокиселини, минерали, витамини, ферменти, полиненаситени масни киселини. Всяко дръже си има неговата комбинация от растения, която способства за определени органи и системи, и всичко това е по древни аюрведични рецепти, поднесено ни в готов вид с технологията, ако молите сей. Хубавото е, че няма как да стане натрупване в организма, тъй като за разлика от нас, които сега сигурно по празниците доста от нас поприядоха, сега ще мислим и как ще сваляме и килограмите, клетката никога не може да прияде. Тя взима това, което е необходимо и в количество, което е необходимо. Което е в излишък, то остава в междуклетъчното пространство и заедно с метаболитните вещества, които се изхвърлят в междуклетъчното пространство и в лимфата, ги извежда от организма. Не предизвикват алергии, няма как да имат вредни странични ефекти, защото, както разбрахте, тук са извлечени само полезните вещества от растенията, не водят до пристрастяване, могат да се взимат на всякаква възраст, от кърмаческа до последния ни дъх. Дори бремени жени могат да ги взимат, животни също. Във водичката им ги разтваряме. Няма опасност от това да имат реакция с лекарства или да се получават някакви такива негативни реакции, както, нали, примерно при билките също има определена билка, си противодейства с друга билка, и затова, когато приемаме известно време едната билка, трябва да починим и след това да приемаме следващата, или при лекарствата.
Имат си всички необходими сертификати, които доказват първо тяхното качество и второ тяхната безопасност и ефективност. За това ни говори, например, халал сертификата, кашер сертификата и то най-високата степен бадац, тюф, FDA за американския пазар. Но всичко това можете да си сканирате QR кода и да го проверите, ако наистина това са подробности, които вас интересуват в по-голям аспект. Количеството на дръжетата бих казала, че не е голям. 18 от съвсем скоро 19 вида, но са достатъчни, за да обхванат абсолютно всички органи и системи в нашето тяло, да ни върнат при първичните настройки и да ни помогнат да се чувстваме пълноценни, жизнерадостни, да се подмладяваме, дори да променяме и гена си. Те работят и върху ДНК-то. Това е моята любима колекция, защото тя помага на организма за изчистването, за детоксикацията на организма. Няма как в мръсна къща да вкараме новите мебели и да претрупаме всичко и на неизчистена къща. Нормално е, когато изхвърлим старите мебели, първо да изчистим къщата и това правиме и с тези дръжета. Мелс е дръжето, което има всичко необходимо в състава си да се справи с вируси, бактерии, гъбички, черви. Ам, Прави го по много интелигентен начин, за разлика от продуктите, които са непознати в аптеката и убиват патогените в нас и допълнително се получава една интоксикация. Тук Мелс прави средата непоносима за тях. Те започват да се чувстват много некомфортно в нашия организъм и започват сами да търсят начин как да напуснат нашия организъм. Това става естествено чрез секрецията. За това е изключително необходимо да приемаме вода. Това е единственото условие за приема на дръжетата. Приема на вода. След като попаднат паразитите, изчистени от МЕЛС, в кръвоносната ни система, е хубаво да облегчиме и кръвоносната система. И тук на помощ ни идва. Е предния слайд, може ли? А, Мисля, че Харт ли беше? Още малко. Така. И сега малко напред. За... Ето го. Дръжето Харт. То работи с нашата кръвоносна система. Освен, че изчиства кръвоносните ни съдове, то спомага да ги заздрави. Там, където има микродупчици, откъдето изтичат вещества хранителни, то ги затваря и по този начин спомага за премахването на холестерола и вредните мазнини в нашия организъм. Не мислете, че този холестерол ни пречи, когато се е натрупал някъде. Не, организма, черният дроб го произвежда, защото именно той е необходим да запуши тези пробиви в кръвоносните ни съдове. И когато се храниме по този начин, че организма сам си запушва тези дупчици, тези липопротеини с ниска плътност просто вече не са необходими и организма ги извежда от нашето тяло. Това дръже го прави възможно. Съдържа, както виждате, малини, предното, върна един слайд назади, И поради това, че съдържа малини, може също да се използва за понижаване на температурни състояния. Когато имаме повишаване на температурата, приемайки едно-две дръжета хард, то я сваля температурата, както може да повлиява и на високото кръвно налягане. Именно с това, че почиства кръвоносните съдове. Също и за разширените вени. Много помага. Намаляват болките, след това спират и разширените вени, тъй като си възвръщат еластичността, вече не са разширени. Сега за айс ли да говорим? Това е дръжето, което
работи с стомашно-чревния ни тракт. На мен ми е любимо дръже, защото освен, че изчиства паразитите в нашите черва и в нашия стомах, то способства и за възстановяването на лигавицата. Аз се изчезнаха слайдовите, не знам само при мен ли е това. Например, при хеликобактер много добре се повлиява за прием сутрин и вечер по едно дръже, за около месец хеликобактера вече го няма в нашите изследвания. Когато имаме стомашно неразположение, когато имаме разстройство или затруднено изхождане и в двете ситуации, по едно проблем за решаване здравословен, можем да взимаме и по две, по три, по пет, всеки сам трябва да усети своята си доза. При мен специално, защо е любимо, аз имах проблем, когато се храня и след това започваха болки в стомаха ми. След храна, веднага когато приема айс, той явно балансира киселините в стомаха, болките ми изчезваха и нямах и рефлукс. Рефлукса ми също изчезна. Работя наистина много бързо. Това го прави в рамките някъде на 3 до 3-4 минутки, докато се усетиш, вече го няма. Когато бяхме в Мексико, екипа от България, понеже аз бях във втората група, която пътуваше, и всичките в групата бяха писали: моля ви се, който има да донесе айс и стоп. И ние трябваше да донесеме за около 20 човека дръжета айс. Следващото дръже, което работи с детоксикацията в нашия организъм и изчистването, може би хепър, кое ще се покаже? Аз е. Много се извинявам, но има малка техническа задръжка, както казват знаците. Нищо. А, Аз само да знам за кое да почна да говоря. Да започна за Следващото е хепър. Хепа. Да. То работи с черния дроб. Всъщност растенията в него, като бял трън, като магаришкия бутил, като артишок, работят в насока изчистване и възстановяване на черния дроб. Може би се досещате, че там вече то ще ни е на помощ за хепатити, за цироза, но и не само. Черният дроб е един голям регулировчик в нашия организъм и той отговаря дори за високото ни кръвно налягане понякога. И много често при прием на хепар с стоп и релакс може да имаме резултат сваляне на кръвно, а не точно от хард, както повечето биха очаквали. Именно поради тази причина, защото черният дроб отговаря, нали, за производството на мазнините и на ензими, влияещи на кръвното ни налягане. Тук сме на другата колекция. Още не сме свършили. Така, освен за дръжето хепър, не мога да не кажа, да не разкажа и за дръжето аут. И то ми е от любимите. Всъщност това е дръжето, което може би... Ето го дръжето хепър, можете да го видите. Авокадо, бял трън, артишок, праскова глухарче. Всички тези растения са специално пригодени за черния дроб. Дръжето аут работи, изчиствайки лимфната ни система. Всъщност това е една много важна система, за която почти не се говори, но всичките токсини, всичките ненужни вещества от нашите клетки, от нашия метаболизъм попадат точно в лимфата. И когато имаме затлачена и замърсена лимфа, представете си като една река в нашия организъм, всеки би си пожелал да се изкъпи в чиста река. Но бихте ли влязли в река, която е тинясала, заблатена, да се изкъпите? Аз специално не. И това именно става с нашата лимфа. И когато започнем да приемаме дръжето аут, започва да изчезват алергиите в нашия организъм. Оказва се, че
Алергиите са именно това, затлачена лимфа. Подпомагаме с изчистването на лимфата от нашия организъм и алергиите започват да изчезват. Също при охапване от насекоми. Хубавото е, че може не само да го сложим под езика, а и да си намажем мястото, където сме охапани, намаляват болките. А, Дръжето аут блокира всъщност хистамина, което точно предизвиква тези алергии. На мен ми се е случвало в ресторант за китайско хранене, китайска храна. Започнаха едни приливни вълни. Имах чувство, че просто ме блокират от краката нагоре органите и усетих, че правя някаква реакция алергична към някои от съставките в храната. Добре, че дръжетата са винаги с мене, два аута и един айс под езика. И докъдето беше стигнало, спря за известен момент и буквално след минута-две започна обратно да се връща процеса и след 3-4 минути аз вече бях пак в кондиция, без да се притеснявам. Другото, за което дръжето аут подпомага, е за предвижването и на лимфоцитите, както казахме, но важното тук е, нали, освен и водата, да имаме и движение, защото за разлика от сърцето, което изпомпва кръвта, лимфната система няма такава помпа и трябва ние да я подпомогнем и това става чрез съкръщаването на мускулите, чрез подскоци, чрез поне движение, ако не правим някакви други по-силови упражнения. И другото дръже, което е всъщност ние за мел, за аут, за хард говорихме, за айс говорихме и остана дръжето и за хепарни май ги казахме всичките. Пропуснах ли нещо? След като виждам колекцията за всеки ден, значи изчистили сме си организма и какво можем да направим от там нататъка? Ами да възстановиме баланса на витамини и минерали в нашия организъм. Стреса извежда огромно количество микроелементи от нашия организъм. Лекарствата, ако приемате такива, също извеждат микроелементи от нашия организъм. И когато нямаме микроелементи, паразитите също се хранят и с микроелементи. Тогава настъпват и болестите. И след като вече сме приели колекцията от детокса и сме се изчистили, нормално е да възстановиме флората си, да възстановиме нали, онова, което ни липсва и да укрепиме с това имунитета си. Първото дръже от тази колекция, може би ще бъде Grow. Да, ето го Grow. Това е продукта, който спечели през 2020 и 2022 година наградата за най-добър имуномодулатор в света. Може би пропуснах тук да кажа, че всички дръжета са модулатори. Тоест, ако нещо е високо в нашия организъм, те ще го вкарат в границите на нормата. А ако нещо е ниско, отново ще го вкарат в нормалните граници. И затова хора, които, да кажем, са с автоимунни заболявания, не би трябвало да се притесняват, могат спокойно да приемат дръжето Grow, защото то ще моделира тяхния имунитет, а не само да го повиши, както са имуностимулаторите. Виждате колко вида боровинки съдържа дръжето. Поради поради този факт може да се използва не само за подобряване на имунитета, а също, нали, за подобряване на зрението, за проблеми с възпаление в организма, например в пикочополовата система. Знаем всички, че Шерихия коли се страхува от боровинките. Друго важно за това дръже, което мога да кажа е, че то удължава теломерите. Това са едни крайчета на хромозомите, които когато се скъсат достатъчно дълго, ние се състаряваме и умираме. И всъщност поради този факт, че Гроу удължава тези теломери, означава, че ние се подмладяваме и удължаваме своя живот. GTS е дръжето, което пък работи с нашата енергия. То съдържа цялата гама от Б витамини. Знаете, че те се приемат винаги като комплекс, по-отделно те не работят в нашия организъм.
И много важен витамин от тази гама е B17, за който отскоро започна да се говори. Това е витамина, който извежда раковите клетки от нашия организъм. Съдържа се в кайсиевите ядки, но ако не ядете кайсиеви ядки, знаете, че те са горчиви и не всеки обича този вкус. Ето, можете да приемате сладкото и вкусно драже GTS. Друго вещество, което се съдържа в GTS, това е коензим Q10. И всъщност какво се получава? От една страна, Б-витамините влияят върху нервната ни система и успокояват, дават едно спокойствие, а от друга страна, коензима ни дава енергия. Именно за това GTS е дръжето, което можете да го приемете, за да се чувствате жизнени през целия ден, но няма ефекта на енергийните напитки и тези странични ефекти, и както нали, да те превъзбужда, да влияе негативно на нервната система заради Б витамините в него. Следващото драже е норм или релакс. Добре, за релакс ще говорим тогава. Ами това е едно изключително полезно драже, защото той изкарва стреса от нашия организъм. Ам, Когато запитам хората, нали, на какъв стрес са подложени, те казват, не, аз не съм стресиран, нищо, нали, хода се на работа, всичко е наред. Всъщност оказва се, че примерно шума, който е на работното място, той стресира достатъчно нашия организъм. Или електромагнитните излъчвания, ако човек работи на компютър, часове наред, това също е стрес за организма. Но ние до толкова сме свикнали с този стрес, че не го осъзнаваме. Но това не е така на клетъчно ниво. В този момент клетката се стресира, заключва се и започва дори да не приема това, което и се поднася като полезни вещества в ам, м- междуклетъчното пространство. Както и ние, когато се страхуваме, сме се заключили, нали? Заключваме се вратата и гледаме през шпионката кой звъни. Идеята на това дръже е точно да освободи този стрес, да погледне през шпионката, нали, клетката, и да каже, това е за мене, не е страшно, и да отвори вратата, да си поеме всички полезни вещества и да заработи в режима, който е нормален за нея. Защото ако ние не възстановиме работата в нашия организъм на клетъчно ниво, няма как да очакваме да имаме подобрение в органите и в системите ни. Норм пък е дръжето, което спомага за балансирането на цялата ни ендокринна система. То работи с панкреаса, работи с щитовидната жлеза, всички други жлези, които са в нашия организъм. И когато една от тях излезе от своя път, за кратко време не се усеща толкова много, но организма намира възможност и начин да балансира, но когато е за по-дълго време, започва да страдат абсолютно всички други системи. И затова, например, хора, които са подложени на стрес, имат висок кортизол, те имат и високо кръвно, те имат естроген доминиране при жените, започват проблеми с а, женската полова система, при мъжете с мъжката полова система. Ам, и това всичко идва, нали, от високия кортизол. А той всъщност е много полезен хормон. Той ни помага да се справяме с стреса. Вреден е, когато е в по-голямо количество. И норм, когато го приемеме, хубавото е, че когато балансира работата на ендокринната система, панкреаса започва да работи в своята си норма, започва да се отделя нали, в нормално количество инсулин. Клетките започват да го познават този инсулин, защото вече са освободени от клетката, и така се справяме с диабетните състояния. При моя баща имаше такъв случай. Слава Богу, че ми се довери, и само за 2 месеца прием на 2 дръжета норм и релакс, той от 17 кръвна захар слезе на 5,8, 6, 6,1, там се движи. Нали? Без лекарства. Без никакви лекарства за диабета. Другото, което е, че норм също може да се приема при хора с проблеми с щитовидната жлеза. А, Точно пак благодарение на това, че подпомага
активно работата на жлезите. Започват имаме случаи, където хора с прием на високи дози елтероксин под лекарско наблюдение започват да ги намалят и в последствие просто го изхвърлят елтероксин от живота си. Щитовидната им жлеза проработва. Започва да отделя хормоните, които трябва да отделя, които са необходими в нашия организъм. Следващото дръже, което ще се появи, за релакс вече говорихме, че то много добре повлиява. Да, тук на картинката виждам, че една жена, която спи, ако го приемате преди сън, дори може да повлияе на съня ви. Слайд. О, слайд и стоп. Две прекрасни дръжета, които влюбиха не само мене, но и половин България в тези продукти. Стоп е дръжето, което работи с възпалението в нашия организъм. Имаме възпаление, което е тихо, и имаме и такова, което показва, нали, че имам нали, че е там. Примерно това е за бобола, главоболието. За това, когато приемеме държето, то работи върху това да изчисти това възпаление. Може и дори веднага да ни ви се облегчи главоболието, особено ако е мигренозно, но балансирайки хормоните в организма и изхвърляйки възпалението в организма, аз ви гарантирам, че в рамките на 6 месеца до една година мигрената ще изчезне. Аз лично, ако имах този проблем, и на мен лекарите ми казваха, че до края на живота ще живея с този проблем. Няма решение. И аз си казах, че след като те не могат за себе си да си помогнат и на мен не могат да ми помогнат, значи аз трябва сама да се боря с това. И съм благодарна, че тази информация достигна до мене и че не я минах. Ми поръчвам това дръже да не го изключвате от ежедневното си меню. Стоп, релакс. Това са дръжета, които всеки ден трябва да присъстват в менюто ни. Не знам дали успях да кажа, дали не пропуснах, че всъщност това е храна и не е хранителна добавка, която да се допълва към храненето. Затова дръжетата понякога могат да заместват и храненето ни, ако така го чувствате. Не се очудвайте, ако намалей апетита ви и спре влечението ви към сладки храни. Изчиствайки паразитите от организма, които те манипулират по химичен начин нашия мозък, отделят вещества, които карат мозъка да имаме влечение към определени храни, които са вредни за нашия организъм, но пък са вкусни за паразитите. По същия начин работи и възпалението в нашия организъм. Дори само ако имаме целулит, това вече е възпаление, да знаете. Слайд. Това дръже подпомага на колагена да остане в нашия организъм, а ако липсва такъв, да започнем да се го възпроизвеждаме. Всъщност фитонутриентите от растенията подпомагат нашия организъм да започне сам да си го произвежда този колаген, а този, който имаме, да се го задържи. Затова бих казала, че той работи и за нашата младост. Заедно с гроу, например, ще подобри състоянието на кожата ни, на косата ни. Ако имаме проблеми с опорно-двигателната система, там също изключително много помага. Възстановява сухожилия, хрущялни тъкани, синовиалната течност, плътността на костите. Дори има случаи между моите познати на възстановяване на прешлен на гръбначния стълб, което за лекарите е цяло чудо. Те го определят като невъзможно. Но за нас е реалност това, което се случи. Така че това е едно изключително полезно дръже, особено при жените вече, при които е настъпила менопаузата и там, нали, съвсем други са вече хормоните и започваме да губиме костна плътност. Задължително трябва да се приема това дръже. При възпаление на нерви също дръжето стоп и слайд. Това е една друга колекция, една друга двойка, която е много полезна за мъжкото и женското здраве, която подпомага за това да имаме желание и влечение един към друг.
подпомагани хормоните. Мъжките и женските, състава е много близък и на едното и другото дръже, което не пречи мъжете да приемат от време на време и Power Woman, както и жените да приемат и Power Men, тъй като работят с пикочополовата система. Балансират хормоните, при жените проблеми с предменструални синдроми, постменструални синдроми, изчезват вълните, изчезват болките, които имат младите девойки преди цикъл, нередовен цикъл. Всичко това се балансира и тези моменти в живота ни протичат по-леко. А, много двойки с поставена диагноза стерилитет, благодарение и на тези държета, вече се радват на своите рожбички. Дори вече и втори дечица имаме. Дръжето Power Man работи също и върху възпаленията в пикочната система, така че може да се приемат при цистите, при камъни в бъбриците, пясък в бъбриците, в жлъчката. Много бързо се справят с тези състояния. Единствено бих посъветвала да проверите преди това с каква големина е камъка, защото ако е голям и не може да бъде изхвърлен, тъй като дръжето започва да го стопява и той вече няма тези шипчета, които да го задържат, може да тръгне и да запуши уретера и да се получи доста неприятна ситуация. Затова е хубаво да сме сигурни, че камъка е с размери, в които може да бъде безпроблемно и безкризисно изхвърлен от организма. При животни също имахме случаи. При моята дъщеря, нейното кученце го забелязаха, че уринира кръв. Заведаха го на лекар. Той каза, че има възпаление и има пясък вследствие неправилно хранене. И само с две дръженца, сложени във водата, животинчето се оправи. Следващата колекция е VIP колекцията от дръжетата. Не знам кое ще дойде като слайд. Тъй като подхванах и темата за животните, може би имаше тя има пинчърче. Тези животните много добре усещат как работят дръжетата и си ги търсят, искат си ги. И пинчера беше захапан от едно по-голямо куче. И естествено те го лекуваха за раните, които имаше в областта на охапването при доктора. Никой не се сети, че животното е стресирано. След известно време забелязаха, че пие много вода и започна да се изпуска и да ходи навсякъде из къщата. Досетихме се, че е стресирано и че може би нещо с панкреаса се е случило. Веднага започнахме да му слагаме във водата релакс и норм. И животното някъде на втория, третия ден започна да си ходи нормално, да пие по-малко вода вече, да не ходи така, да се задържа, нали, инстинктите и да ходи на определените за това места. Тя също имаше и проблеми с костите, задните и крака нещо. При скачане изпитваше болка. Тогава естествено слагахме дръжето слайд, защото то работи с точно а, костната ни система. И ето е колекцията Елит. Това са продукти, които съдържат изключително много ингредиенти и работят по много мощен начин в нашия организъм. Първото дръже, което дойде от тях в компанията, беше дръжето Brain. Не знам дали то ще излезе като слайд. Първо. Пепи, интернетът не издържа на тази енергия. Както. Да. Ами, добре, остави ги, ако искаш така. Аз ще ги започна, не мърде, аз ще ги започна отгоре надолу. Значи, тук сега виждам първото отгоре надолу е Beauty. Това е дръже с изключително богат състав и мога да ви уверя, че ако в себе си нямате, примерно, болят в ставите или нещо сте се наранили, порязали и нямате дръжето слайд и стоп,
Просто вземете бюти. В дръжето бюти се съдържат от всяко едно дръже минимум по две-три растения в него. И то може да бъде прекрасен заместител. Иначе то подпомага красотата ни отвътре. Няма как външно да изглеждаме красиви, ако ние отвътре не се изчистим и не се заредиме с всичко това, което е необходимо на нашия организъм. Така че дръжето бюти подпомага точно за това. Малко по-надолу има едно дръже хепи, предполагам го виждате в зеленичко. То също подпомага и за нашата красота. Как? То подпомага за уравновесяването на емоциите ни, за емоционални са винаги герои от приказките. Те са винаги нарисувани много красиви на картинките и ти се иска и ти да бъдеш като тях. Но те винаги носят една доброта в себе си. И това е именно, нали, високата енергия, високата вибрация, която добрите хора носят. И държето хепи ни подпомага да бъдем такива добри, да бъдем усмихнати, да не обръщаме внимание на лошите неща, които така или иначе те са около нас, но ако ние им обръщаме внимание, започваме да ги привличаме, примерно попадайки в едно задръстване. Но ако си кажем, нали, че това е нещо нормално и в един момент попадаме в една зелена вълна и нещата се подреждат. И именно това, за това допринася дръжето хепи и за нашата красота, и за спокойствието. Работи много добре с депресивни състояния. В него се съдържат семена от коноп и по-скоро канабинатол, който, канабидиол, който М, е, бих казала, че е едно толкова полезно вещество, че подпомага абсолютно всичко в нашия организъм. Като започнем от хормоните и стигнем до това, примерно, до една ендометриоза, да кажем, до възстановяване на костната плътност. Хора, които са на тежки антидепресанти, под лекарско наблюдение, забелязваме, че започват да ги намалят и в един момент ги спират. Също антидепресантите имат много тежки странични ефекти, нежелателни. И това дражение помага да имаме баланса в нашето семейство, в нашето обкръжение, на работата си. И така. Дръжето, ето го Брейн. Брейн работи с централната нервна система, мозъка, и той много добре повлиява състоянията на след прекаран инсулт за по-бързо възстановяване, деменции, Алцхаймер, Паркинсон. Това е дръжето, което възстановява неврони и възстановява нови невронни връзки. Това, което всъщност казва, че е невъзможно. Оказва се, че е възможно. Когато на нашия организъм му дадем това, от което той има нужда, той знае какво да прави с него. От нас се иска само да му го дадем. И всъщност именно за това ам, дръжето е много любимо на много хора. Няма по-добро от това да видиш как твой близък прикарал инсулт и е на легло и бързо се възстановява и се връща към нормалния начин на живот. За бюти казахме, за брейн казахме, за хепи казахме. Да, за бюти разказахме. Ето вижте колко много съставки има то. Авокадо, там се съдържат омега-3 киселини. Тук също имаме омега-3, омега-6, омега-9 при хепито. Пасифлората. Това пък е държето, което работи с белите дробове. Белите дробове, те са части от лимфната система, от отделителната система, възстановяват дори там, където белия ни дроб сред тежка пневмония е увреден и вече се е образувала съединителна тъкан. Е дръжето, което връща процеса назад и белодробната ни тъкан се възстановява и оттам капацитета ни на поемане на въздух, нали, на работа на белия дроб е повишен. В него има съставки, вещества, растения от петте континента. От целия свят бих казала. Виждате мака, растението.
Друго, за което, че, освен че облегчава дишането, то съдържа витамин С, цинк и витамин Д. И това го прави един много добър работи с имунитета в нашия организъм. Знаете, по времето на COVID се препоръчваха именно тези, нали, витамин С, Д и цинк. Перфект е дръжето, което подпомага нашата изваяност, нашата красота, в това, нали, да отслабнем, но аз бих казала, че не само за това. То съдържа много от B6, B1, B3, хром, пиколинат. Всъщност той е хранителна добавка, както и дръжето Air. Тях вече ги водят именно заради добавянето на витамините С, и цинка и дето при Air. И перфекта също се води като хранителна добавка. А, Приемайки го 3 пъти на ден, преди храна, с увеличен прием на вода, то спомага за регулирането на апетита ни, за топенето на мазнините. Естествено, нали, ако се лежим само вкъщи, няма как да се стопат тези мазнини. Хубаво е да имаме и известно движение. Хрома балансира и влечението ни към сладко, така че започваме да намаляме шоколадите и бомбоните. И по този начин дръжето повлиява нашето отслабване. Влияе също и върху нервната система. Изключително мощно дръже. Имаме още едно дръженце, което аз също бих искала да спомена с две думи за него, две изречения. Не знам дали ще успеете да го видите, понеже го нямаме още на слайд. Вижда ли се? Аз мога да го покажа така. Преди да Виждам. видите. Вижда ли се? Да. Ето това е дръжето лифт. Той е от съвсем скоро на нашия пазар. А, Мога да ви уверя, че почти няма да има човек, който да не се влюби в това драже. Изключително вкусно е, с вкус на манго и освен, че влияе върху имунитета със своя мощен а, сбор, който има корен от джинджефил, магаришки бодил, ето тук значи пак ще работи и върху черния дроб, плод от черен пипер. Черният пипер работи върху възпалението в нашия организъм, корен от японски планинец, куркума, тук идваме, нали, на паразити, имунитета, листа от розмарин. Това дръже също както грол увеличава, удължава нашите теломери. Тоест, взимайки го, ние пак ще изглеждаме все по-млади и по-млади. Отново ще. Между другото, не знам, аз отскоро го приемам, откакто го пуснаха, веднага си го поръчах, може би вече 1 месец. И тъй като ми се наложи сега да работя, забелязвам, че доста хора работя с родители, които карат децата си в един детски атракционен център и много от хората казват: дай на какичката парите, върни на какичката химикалката. И аз така първи, втори път, като казаха, викам: тук нещо сега сигурно ма лаская, да им направя някаква отстъпка, нещо, но започва се по-често да се случва, което много ме радва. И може би наистина дръжетата работят по този начин. Мога много да ви говоря за тази прекрасна храна, която е стигнала до нас, но може би е хубаво да ви дадем малко думата и на вас, ако имате някакви въпроси, с които можем да ви бъдем полезни. Не знам колко време ни оставало, аз почти съм изразходила времето, но може ли там да просрочим с 10 на минутки, ако има въпроси? Може да отворите камерите, микрофоните си и да направим едно споделено общуване. Заповядайте, който има желание, може да сподели своя опит или скорошен или по-отдавнашен резултат, за да подкрепи любопитството и желанието на останалите да опитат, ако нещо все още не са опитали. Аз мога да споделя също, както Пепи спомена, относно айс, защото аз също имах проблеми с стомаха. И това беше първото дръже, в което се влюбих, тъй като веднага, щом получавах някакъв дискомфорт, айс винаги
много бързо и ефективно ме успокояваше. И вече след по-дълго приемане, изобщо този дискомфорт, когато хапна нещо и да получавам някакво неразположение, изчезна. Деси, аз за тебе си спомням нещо много интересно. В началото, когато аз така се докосвах до тази храна, видяхме се с тебе и ти казвам, ти ползваш ли ги вече? И ти викаш, да, нали знаеш всичко, което е свързано с здравето, мама го е донесла в къщи, но за разлика от всичко друго, това поне е вкусно и го приемам с удоволствие. О, напълно с две ръце съм за това, наистина, тъй като да. Другото, което много, много обичам в дръжетата е това, че наистина са много вкусни и приятни за употреба и хем са полезни, хем този път са и вкусни. И хем бързо и работят. Да. Докато някой се престраши да попита нещо, мога да споделя също и с моята сестра един резултат за това как насочено работят дръжетата. Тя имаше проблем с коленете, много изкърцаха, боляха я и беше се наложило да спре да танцува. И така плахо-плахо ми се довери, реши, че ще си купи само слайд, защото, нали, то работи с опорно-двигателната система. М, Каза, че няма да инвестира в стоп и си купи само слайд. След един месец ми каза, никакъв ефект, коленете ми станаха по-хлабави, а, продължават да се ма болят. Аз веднага мога да кажа, нали, да дам обяснение на това. Просто дръжетата първо изчистват всичко това, което е ненужно в нашия организъм. И когато има паразити, които се хранят с тъканите на нашите стави, естествено от тяхния метаболизъм, нали, както и ние се храним и изхвърляме, те също се хранят и изхвърлят. И тяхните екскременти се натрупват около ставите ни и образуват едни кристали. И именно от търкането на тия кристали, от липсата вече на синовиалната течност между ставите, която те се хранят с нея, се получава това възпаление, което вече води и до болката. И дръжето слайд, първото, което направи, е, че изчисти точно тези кристали между ставите. Но същевременно с това втория месец тя включи и стоп, нали? Може би вече не е била така чак толкова. Да, реши да включи и дръжето стоп. И в края на втория месец, няма да го забравя този момент, как тя протегна ръце една сутрин към мене с сълзи в очите и ми каза, кажи ми, моля ти се, може ли тези твоите бомбонки да стопиха бучките ми в гърдата? Оказа се, че аз не съм знаела, тя не е споделила с мен, че е трябвало есента да ходи по лекари, може би операции, химиотерапии за бучките в гърдата, които си е открила. И за 2 месеца държетата стоп и слайд, тя ги приемаше за коленете, а те изтопиха бучките в гърдата. Отменихме ходенето по лекари, специално при тези лекари за гърдата. И след това вече се повлияха и колената и тя отново танцува народни танци. Пепи има въпрос в чата. Понеже Христо няма микрофон, той пита за неговите животинки. Има майка и дъщеря котки, като майката пие дръженцата разтворени във водата, а пък малкото коте въобще не иска да пие тази вода. И пита за опит при други колеги и изобщо хора, които имат животни и дават дръжетата на животните, как е при тях. Ами, просто нека да го направи в по-гъст разтвор, както те едва ли искат и хапчетата за паразити, които им се дават на животните, но стопаните намерят начин как да им ги дадат, къде в хляб, къде в храна ги замаскират ги по някакъв начин. Може би ще бъде по-лесно да бъде в по-гъст разтвор и с капкомерчи да отвори устата на котенцето и на няколко пъти да го сложи в устичката му. Така се прави също и при хора, които са на командно дишане с нали, на апарати. И чувала съм за такива тежки състояния, при които след няколко месеца хората започват полека-лека да започват да дишат самостоятелно. Там постоянно през минутка-две
по капчица, разтворени по много дръжета и то се получава вече една по-гъста консистенция. И затова, нали, с капкомерче от езика, върху езика, където дойде. Важното е да влезе в организма. То пак през лигавицата си влиза до кръвта и клетката. Има още един въпрос. Колко време се приемат дръжетата и по-конкретно за това, което е за мозъка, за брейн? За мозъка. Ами докато видите резултата в себе си, аз бих ви посъветвала да не спирате. Профилактичната доза е по едно на ден. Всеки знае бюджета, с който разполага. Но има ли желание, намира се, както има хора, които за стволови клетки направят всичко възможно, продават имоти, търсят пари от тук, от там и правят манипулациите, които са безбожно скъпи. Тук не говорим за такива пари. Нещо съвсем допустимо. Можем да се лишим от едни цигари или от нещо, някакви дрехи. Така че, докато не постигнете резултат, го приемате дръжето. Пепи, да допълня, по колко дръжета, примерно, на ден могат да се приемат? Примерно, айде, минимума е едно, но примерно, колко могат да се приемат за да се види се пак и ефекта, не само колко дълго, но и по колко дръжета, примерно, да кажем. И От другите вид, дръжета. от вид или дали може от Ние, всичките по едно на ден? ами специфично за мозъка, ако така има проблеми и трябва да се възстанови човек, по колко държете е добре да взима от този вид, а и по принцип и другите, но специфично за мозъка, да кажем. Аз съм повече привърженик на това да се взимат от различни дръжета по едно, отколкото от един вид по много. Защото де-факто те са 18-19 дръжета. Ти ако взимаш днеска от всичките дръжета, на тебе ти се събират 19 дръжета. И вече можеш да си прецениш, нали, дали искаш брейн да го вземеш, защото той наистина работи с нервната система, централната нервна система, дали да си позволиш по две дръжета. Аз когато уча, си позволявам да взимам по два, понякога и три брейна, когато имам изпит. Понякога може при някои хора брейн да има възбуждащ ефект, така че ако забележите нещо такова, всеки организъм е различен, е желателно след 2-3 часа, както и кафето, нали, при някои хора така действа, брейн и гроу да не се приемат. Имах такъв случай при една приятелка. Аз им говоря за дръжетата, отворих си така куфърчето и имаха едно куче, е породата, едни такива с едни уши, които висят, като се наведат да ядат и ушите им влизат в паничката. Кокер шпаньол. И това куче бе само се върти около куфара с дръжетата и ме гледа и ме бута с лапичка и викам, бе, то сигурно иска. И аз какво? Имах отворена кутийка грол и му дадах един грол. Обаче кучето след малко идва пак и пак ме бута и пак иска. И аз със всичкия си акъл му дадах и втори грол. И след малко това куче, като пошторя, като полудя, от футойла, на дивана, на земята, не може да се намери място, не можем да го спреме. И стопаните казват ми, то така никога не се е държало. И аз тогава се усетих какво съм направила. Толкова много енергия, че то животното инстинктивно усети, че трябва да изразходи тази енергия и полудя. И веднага се наложи да го изкараме на разходка и така. Аз се прибраха, те отидаха да си го разкарват. Така че, нали, приема е много така. Всеки сам трябва да си усети организма. При някои държетата действат, нали, възбуждащо, при някои пък ги успокояват. Мой познат трябваше, той е с Хашимото, нали, естествено, релакс. Трябваше да го приема, релакс, норм. И той каза, че релакса го дразни, възбужда го. Понякога има една такава реакция на нашия организъм, може би когато има и паразити, които допринасят до това състояние. Много често Хашимотото е Епштейн-Бар вирус. И на тях не им се харесва. Толкова години са се живели там топло, комфортно, уютно и сега в един момент вече тази среда не им допада, но те не искат да излязат, искат да се върнат в старото състояние и правят всичко възможно да ти покажат да спреш това да го консумираш. И започват и не такива странични реакции, лечебни реакции, които, нали, примерно, ето релакс може да доведе до възбудимост.
Или да кажем да взимаш мелса, за да си изгониш паразитите, а пък да получиш симптоми на грип. Това се случи при мен за около 15-20 минути. Аз имах чувство, че направо ще легна на легло. И понеже това беше в самото начало и спонсора ми каза, пий вода, пий вода. Изпих няколко чаши вода и всичко това изчезна след. Нямаше половин час. Водата е задължителна, много е важна. Да не говорим, че и самата глюкоза, която се съдържа в държетата, и киселината, която има, нали, всички плодове имат киселина, може негативно да се отрази на зъбите ви. Затова е хубаво да изплакваме се държетата, устата си с вода. Не знам, успях ли да отговоря на въпроса? Да, всичко е наред. Да, благодаря. Докато включа микрофона. Да, ако има други въпроси. Може ли да се включа да кажа резултат? Да. Аз съм на 66 години, почти 67, мъжът ми е на 69 и при възрастни хора работят тези храни, колкото и неочаквано да изглежда, дори работят и при 95 годишни. Мой резултат, тези храни ме свариха много неподготвена, лежаща на легло след травми. Наблюдават ме по-голяма част от екипа. Видях как е възможно човека, който след травми и след жестоко падане, отражението беше в очите, рязко намалено зрение, рязко намален слух. Бях ударила където се сетите, все едно съм направила пирует специално да се ударя. Бях загубила и съзнание. Съответно, слух намален и горе-долу, като кажех 5-6 думи, първата вече я забравях. Някой може да каже, че е от семейство Алцхаймерови. Нищо подобно, не ми бяха на гости. Така че с комбинация от продуктите, не мога да кажа точно от кои, защото си позволихме да купим почти цялата серия. Вдигнах се, благодаря и на лекарите, които бяха, които подпомогнаха просто доверието ми към това. След това постепенно изчезнаха тези проблеми, за да мога аз да бъда тая вечер и на презентация. Друг резултат, съвсем скорошен, беше, както каза госпожа Куманова, с Lifetime или лифт, нежно казано, при херпес. След много емоции стартира херпес, буквално само с най-новия продукт, с Lifetime, изключително за часове. Изчезнаха всички симптоми за появяването на херпес. И наблюдение при 95 годишен човек. За първ път виждах почти не микроинсултна ситуация, не от най-тежките. Тогава дадах няколко пъти, това беше бащата на мъжа ми, дадах няколко пъти брейн на въпроса. Естествено, че вода нямаше как да вземеш, защото тя просто му изтичаше от устата с една спринцовка без игла, като на бебенцата или с лъжичка, зависи колко може. По отношение на количеството, колкото повече, толкова повече, без да се притесняваме, казвам го съвсем отговорно и пред камера, колкото повече вода пием, но водна вода, не вода с нещо, толкова повече резултати имаме, защото тялото абсолютно перфектно си знае кое къде да разпредели. Тогава нямаме абсолютно никаква опасност да стане запушване, лошо последействие, някъде да ни заболи. За мен, като човек, който от 27 години, 28 познава, хай да не кажа почти всичко, но страшно много храни и добавки в тази посока, тялото е наистина съвършена и саморегулираща и само възстановяваща се клетъчна система. Тя знае кое къде е, още веднъж, да разпредели, но ако има равномерно подадена вода, е то през светлата част на деня. Затова всеки консултант може да подпомогне вас, които не сте консумирали, или вашите близки, без да лекуваме. Ако малко решим да променим навици от начина ни на хранене и на мислене,
тогава няма да имаме никакви странични, неприятни реакции. Единствено емоцията, констатирала съм го в годините, дава тези неприятни реакции, както каза Куманова, когато вземаш релакс и да ти стане нещо притеснително. А тази вечер на срещата, на която бях с един от медиците, пих кафе. Перфектно се спи след кафето. Има страхотен продукт, който в момента го нямаме, но кафето по принцип го има, чудесно работи. А в кафето се сложихме вместо захар няколко от тези продукта. За сега това от мен. Благодаря ви. Спокойно консумирайте, наистина е храна. Благодаря. Ами аз гледам, че напреднахме във времето. Ако има други, които желаят да споделят резултати, ще се радваме да ги чуеме. Или други въпроси. Ако ли не, да си пожелаем една прекрасна вечер, спокойна и до нови срещи. Утре вечер, по същото време. Асе? Аз мисля, че днеска получихме много така пишна и полезна порция информация. Пепи, изключително ти благодаря за цялото представяне, което направи с резултатите, които сподели отново с нас. Аз пак продължавам да чувам някои нови резултати за себе си, въпреки че от много време общуваме. Така че благодаря на всички за това, че бяхте тук. Срещите ни ще бъдат регулярни всяка сряда от 20 часа. Канете вашите близки, познати, приятели и непознати дори. Нека да чуят и да разберат нещо полезно за себе си, защото всеки може да вземе нещо от такива срещи, което да му е от полза в следващите, как да кажа, в нещата, с които се занимава. Утре вечер ще има представяне на възможностите на компанията, нашето ПВК, което ще направи Диди Василева. И заповядайте отново в 20 часа. Линк ще бъде публикуван утре, защото линка е различен. И отново ще се видим в стаята за срещи. Благодаря, Пепи, и спокойна вечер на всички. Аз благодаря за прекрасно поднесените слайдове. И хубава вечер на всички. Лека вечер! Благодаря, Пепи. Лека вечер. Лека.